Надявам се и в... Все още нема дефинирано своят конечен однос по прашањето на независимост. По отношение на... Мисля, че си струва нашите македонски приятели внимателно да прочитат историята на личността Тодор Александров. Казвам го като историк, като приятел. Един от малкото личности в ВМРО, който е минал цялата иерархия от Четник през Околийски войвода до разделителна организация. Това е човек, който два пъти е възстановил разбитата, разгромена ВМРО. И аз бих казал, че Яня Сандански, на чийто паметник ще бъдем сега, и Тодор Александров са двете страни на един и същи медал. Не гледам врската меѓу НАТО и Тодор Александров. Исто така и помеѓу Европската унија и Тодор Александров. Меѓутоа има сериозна врска меѓу влегувањето во НАТО и Европската унија и спроведувањето на правна држава во било која земја кандидат. Значи, рега, не се работи дали нечи споменик треба биде поставен или не. Туку се работи дали ќе биде поставен согласно процедурите што ги пропишуваат законите или некој ќе ги крши закон. Значи, не се работи за тоа дали може да се поставуваат или не некому паметници, дали и споменици, туку дали ќе се почитува закон. А почитувањето на законот и правната држава е основниот предуслов да се стане членка на НАТО алијансата. Смятам, че заявеното от президента Цървенковски би трябвало да бъде линия по поведение на всички македонски институции. И ми се ще за бъдеще да имаме конкретни резултати. И сакам да имаме конкретни резултати. Нещата от живота. От гледна точка на насилието. Ние все пак трябваше като организация да покажем по някакъв начин, че не приемаме това, което става през последните месеци в Република Македония. Тази злостна антибългарска кампания, която се води срещу всички хора, смеещи да се нарекат българи там. Коментара днес на македонския президент беше, че всеки етнос в Македония може да се самоопределя като такъв и няма да има никаква пречка за това. Разбира се, това е официалната позиция, но права такива да се самоопределят имаха българите и в Титова Югославия. За съжаление обаче никой не смееше, защото властите там водеха и продължават същата политика, която се водеше 45 години между 1945 и 1989 до 1991 година дори. Продължава да се води и там. Въпреки че конституционно правата на нашите сънародници там са гарантирани.